Всичко вече точно ли е с Ботев? Подписали сте договор? Не съм подписал договор, дойдох тук, видях се с ръководството, видяхме условията за работа, които предлагат, разбрахме се, остава да подпишеме договор. С какъв екип ще работите? Всичко ще бъде уточнено понеделник. И договорите, и екипа. Екипа, който беше с мен в ЦСК, по всяка вероятност ще ме последва и тук. А Костадин Видолов, който в момента... Казах понеделник Костадин Видолов и той остава в екипа. Той е голямо име за отбора на Ботев. Нека да уточним понеделник, да подпишеме договора и тогава. Не искам да говоря предварително. Има 2 дни все пак, трябва да се подпише договор, трябва да се уточнят някои подробности. Финансови ли? Не. Финансови няма. За колко ще бъде договор или това ще се уточните? А има ли Подробности възможност? понеделник сутринта с адвоката, на кого ще се видим, моя агент, и там ще се уточнява. А има ли възможност да доведете футболистите веднага? Защото това, което видяхте първото време, предполагам, че има удовлетворява. Веднага няма да стане. Може би ще гледаме да изкараме месеца и след това. Имаш впечатление от отбора? Това са ми първите. Гледах на видеозаписи 3 мача и сега на живо. Хареса ли ви благодаря. Пантек?